Тъп неудобни моменти, които всички сме преживявали. Неудобни моменти. Тези красиви, уникални, прекрасни моменти, в които се излагаме пред хората. Просто прекрасно. Вървиш си ти спокойно по улицата, гледайки мацки в тикток. Какво? Аз само за това го ползвам. Както и да е, вървиш си спокойно и както си гледаш да дигнеш главата и да се удари в някакво дърво или някакъв знак. След това обръщаш главата, за да видиш дали хората са видели това и ги виждаш как ти се смеят. Типично! Ама най ганото чувство е, като се разминеш с някой, той да тръгне наляво и ти да тръгнеш в неговата посока. После да се спрете, и той да тръгне надясно И типа, като идиот, отиваш в неговата посока И така минава 10 секунди В които се разбирате и кой на ще тръгне Ама 10 най-гадни секунди През живота ти Всички сме преживявали неудобни моменти Все пак сме хора и няма как да сме перфектни Пепо, аз не съм преживявал Никога неудобен момент Господин режисор Служете му червило също дълга коса, дрехи на момиче и едно голямо лайно на главата му. Готово, вече се изложи през 100 000 човека. Мама удема! Така че настанете си удобно на стола, легото, туалетната или където е да сте, оставете един палец нагоре, ще успеем да направим 10 000 лайка за 24 часа. Знам, че можете! Също така, абонирайте се за канал, ако не сте го направили, за да направим 150 000 абонати. Дали ще успеем до края на годината да направим 200 000 абонати? Абонирайте се и да опитаме да го направим. Поделете клипа с вашите приятели и тук ви излизат първите 50 човека, които ме последяха в Инстаграм. Ако ти искаш да си от първите 50, еми веднага отиди да ме последваш. Долу в писането имаш линк, но после се върни да изгледаш клипа. И сега хора да започваме с видеото. Номер 7. Разгледай си спокойно в някакъв магазин за дрехи Някакви дрехи. Еми няма да е храната пак. Шо ме за дрехи, друго няма да има. Бе, както е да, избираш си някаква дреха, купуваш я излизаш от магазина и започва да пилка скенера. Или там както се казва е това нещо. Ютубър съм все пак. И в този момент всички се обръщат към тебе и те гледат много лошо, защото си мислят, че си откраднал нещо. Той е открадна нещо. Крадец гаден, мръсник. След това магазинерката идва към тебе. Извинявате се, защото не е маркирала добре дрехата или нещо подобно. Ама реално знаеш, че това извинение няма да оправи нищо. Номер 6. Да се бъщнеш в нещо. Типично си но заради това са виновни телефони. Ако не бяха толкова интересни, нямаше да ни се случва и щяхме да гледаме пътя си, но също може да се случи да се загледаме някъде и както се гледаме да се бъснем в някаква дърво. После се обръщаш и гледаш как всичките се смеят. ха <laughs> Вижте го, тоя е тапак, как се блъсна! <laughs> Загубеняк На мен, примерно, ми се е случило един път. Един път беше, но беше доста излагащо. И това беше на една прозрачна врата. Така добре беше изчистена, че си мислих, че вратата е отворена. И гледаш аз как отивам засилен към вратата. И си удран главата. И познайте, сигурно оправих деня на продавача, защото така се смя, че направо му текнаха сълзите. Баси живота. Номер 5. Да говориш лоши неща за някой и той да те чува. Пъв, в този момент, Просто е ужасен! На мен, примерно, не ми се е случвало, ама предполагам какво ще е чувството. Брат, баси тъпя шеф, дето имам. Направо, ако още един път ми се скара, ще го прибия. Какво каза? Ехем, нищо, че се най-добрия шеф на света И е, че ви обичам. Изгонен! Номер 4. Да объркаш човека в месенджер. Това е доста, ма доста гаден момент. Е, зависи какво си е написал. Гей, брат, ще се разбием тази вечер, нали? Взимай алкохола, тревата, наркотиците, да се забавляваме. Сине, прибирай се вкъщи. Сега ще видиш в нас какви наркотици ще <сък> Мамка му. Да, това е гадно, но мисля, че това ще е още по-гадно. Искам да ме беше толкова здраво, че направо да не мога да сядам. Да ще? Какви са тия глупости, бе? Упс, Номер 3. Да поздравиш някой, но той да не отвърне, защото не те е видял или защото си объркал човека. Или класическото да тръгнеш да ръкостискаш, а другия човек да се обърне и ръката ти да остане във въздуха и да се правиш, че нищо не се е случило, чесийки си главата. Или да кажеш нещо на някой, той да не те чуе и да се чудиш. Да му го кажа ли пак или да се направя, че нищо не съм казал. Да не стане така, че да не, не отговори и втори път. И избираме втория вариант да не се изложим отново. Аз примерно, като съм свикнал да се излагам, като не ме Чуят го повтарям, ако трябва сто пъти, ама просто трябва да го чуят. Знаете ли какво казва рибата на друга риба? Знаете ли какво казва една риба на друга риба? Знаете ли какво каза? Не каз... знаем, но ни ни пука. Щом не питахме нито първия, нито втория? Просто млъкни, мах... глупако. Номер две. Лошият телефон. На кой не му се е случвало да сме се легнали на леглото или дивана, да си мислим, че всичко е наред. Нищо лошо не може да се случи в тази ситуация, нали? Но от нищото се случва нещо. Ръцете ти отказват и телефона пада в лицето ти. Ама така пада, все едно те мрази. Алаха! Бар, номер едно, да харесаме снимката на някой или някоя без да искаме, като се сетя, че от тези 7 неща, които изброих, 6 от тях са ми се случвали, направо ми става лошо. Живота ме обича. Нали живот? Махни са бе, глупак. Това според мен не е чак толкова излагащо, но пак си е и гадно. Разглежда профила на някаква мацка и си викаш Оха, тая мацка е яка, я да я видя всички снимки. И вземеш без да искаш и хареса снимка от преди 3 години. Тя ако си на телефона вижда, че си харесал снимка, ти през този момент искаш да се фърлиш от някъде, тя от интерес отваря профила ти и... Баси, Изруда! Еми това е клипа хора, надявам са клипа да е харесал. Ако е така може да станете един палец нагоре. Също така, може да се абонирате на този канал. Удобен долу ментен на сетия го да стане сив, така да ми помогнете да направим 150 000 абонации до края на месеца. Също така споделете този клип с ваши приятели, така и те да видят, че имам канал и ако им хареса да се абонират за канала и така да ми помогнете да направим 200 000 абонации до края на годината. Също така имам промокод в DextoBG, PepoBG с който получавате от 3 до 6% отстъпка на всеки продукт на DextoBG. Еми това е с клипа хора, ще се видим в следващия клип. Пай!